Имата на Платон е подминавана като еротична риторика на Найтингейл. Един от примерите за сблъсък на идеологии в контекста на 50-те години на Балканския 19 век може да бъде проследен чрез публичното присъствие на двама изявени представители на българската и гръцката общност Найденгеров и Георгиос Цуколос. Техният остър памфлетен език, периодичният печат от книгите им, показва как съперничеството между две нации се опира на взаимно уподобим и близък идеологически инструментариум за колективна памет, език, род и история. Политическото говорене в статиите и брошурите на двамата общественици е моделирано през динамиката на идеологиите, културно, историческо и социално отношение. Българо-гръцките конфликти ескалират в пропагандиращи механизми за утвърждаване на националната идентичност. Антигръцката насоченост и поставянето по въпрос на континуитета с древногръцката история и митология са припознат способ от Найденгеров за разрешаването на българския църковен въпрос. Конкретният повод за конфронтацията между двамата идеолози в контекста на развиващите се национализми е откриването на Пловдивската гимназия Свети Свети Кирил Методи през 1851 година. В хода на доклада ще бъдат маркирани някои моменти от българо-гръцките препирни на страниците на периодичния печат Цариградски вестник, предимно Цариградски вестник и Босфорски телеграф. Словесния дуел, двамата интелектуалци Геров и Цуколас прибягва до специфичната пиоративна риторика на конфликтността и клеветничеството. Тази стратегическа риторика се отличава с засилена идеологическа натовареност и пищна образна аргументация, често придружена с експресивни диалекти, с множество обидни слова, провокации и критически коментари. Посредством подобен тип риторически нападки, изтъкнатите обществено-политически личности целят не просто персонално подриване на чужди авторитет, а преди всичко отстояване на своята идеологема и оспорване на алтернативното мнение. Противопоставянето си, статиите на Геров и Цуколас се явяват текстови стратегии, в които на преден план се открояват двете политически програми, техните различия и сближавания, спрямо своя чужди идеологически код. Във вече преведената на български книга Възрожденския Пловдив, трансформация, хегемония, национализъм, Андреас Либератус отделя специално внимание на противопоставянето между двамата идеолози, подчертавайки, че това са първите публични сблъсъци между български и гръцкия национализъм. Цитат. На първо място публиката на този риторичен дуел била значително по-широка и не се ограничавала само до Пловдив. Много били заинтересованите в извън пределите на империята. Край на цитата. Прави впечатление, че някои от публицистичните материали остават умишлено анонимни в българско-гръцката преса. От една страна, това позволява едно по-лесно рецептивно идентифициране и припознаване с текстовете, а от друга една по-голяма свобода на изразяването с наситен, пиоративен език. Това е език на места ироничен, на места демонизиращ, на места подриващ и нихилистичен. В един такъв тип риторика има изобилстване на хиперболизации, обидни унизителни лексеми с полемични, понякога съмнителни твърдения, пречупени през национализма. Това всъщност е твърда отличителна форма на публичност през 19 век. Подобни журналистически текстове свидетелстват как периодивният нюанс в български и гръцки език онагледяват разгорещените темпераменти на балканските общественици. Разглежданите риторически похвати функционират обаче не само през политическия модус и острата конфликтност между двамата идеолози. Тук ще разгледам пиоративния език на Найденгеров през модела завещани от риторика на Аристотел, без да припознаваме пряката му рецепция у възрожденския автор. В трета част на първа глава на риторика Аристотел разглежда три рода речи. Съвещателни, съдебни и епидектични, като присъщи на последната са възхвалата и порицанието. Един възможен поглед позволява модела на възрожденския оратор да бъде онагледен именно в употребата на тези два модуса, възхваляващи и порицаващи, залегнали в техниката на епидектичния оратор. Този античен типаж прибягва до опровергаване на противника си, до порицаващи слова не само за настоящи събития, но и за припомняне на минали такива.
По-нататък в 15-та част на трета глава Аристотел разяснява различните риторически подходи спрямо целта на изложението. Цитирам, защитаващият се започва с обвинението, а обвинителя завършва с него. Защо е така е съвсем ясно. Защитаващият се, като смята да представи себе си, трябва да премахне пречките за това, тъй че първо трябва да обори обвинението, докато обвиняващия трябва да обвинява в края, за да го запомнят по-добре. Вглеждането във взаимно опровергаващите статии на Геров и Цуколас дава повод да ги разчетем с модусите на възхвалата и порицанието. На страниците на българската и гръцката периодика прозвучават силно аргументирани тези и контратези, провокирани от развитието на Пловдив като водещ образователен и културен център през Възраждането. Двете пряко съпернически идеологически програми прибягват до пиоративния език на, тук цитирам Геров, грубословията на поредицата от ругания върху ругания и псувания върху псувания с голямо безобразие. Именно тези грубословия представляват тези текстове представляват защита, последователна защита и въвличане на заслугите и предимствата на едната нация пред другата, на един език пред другия, на едната учебна програма пред другата. Това, което впечатлява в подхода на Найден Геров, е риторическото жонглиране с различните модуси на рецептивно внушение. Какво всъщност прави възрожденца в своите подписани анонимни статии в Цариградски вестник? Най-показателен е примерът с поставеното начало на полемиката между двамата интелектуалци във двата броя от 1851 година. Найден Геров превежда на български откъси от програмната охулваща статия на своят съперник Цуколас. Против българското образование, по-скоро омаловажаваща успехите на Пловдивското училище. Веднага след превода българският публицист отново без да се подписва, излага своето мнение под формата на обстоятелствено порицаваща и иронична статия, озаглавена отговор на предишния противителни член. В нея Найден Геров започва своята епитетична реч с обратен знак. Не като възхвала предимствата на българското училище, а като използва модела на порицанието на неприличните речи на Цуколас. Всъщност целта на този нападателен отговор е вид защита на основните стереотипни маркери на българската национална идентичност. Гръцкият опонент е назован като един от добронайнависните човеци, които не могат никак да си легнат на греха. И написаното, цитирам, съждение само изобличава съчинителя си. Та не е потребно да показваме ми пред света дебелото невежество на този словеснейши и да представим, че той е повдигнат върху нас от завист. Та с безсрамни лъжи, черни клевети, иска да направи раздор между нас и някои от гражданите, които се имат за гърци. Край на цитата. За по-голяма яснота и достъпност на отправените послания към възрожденската публика Геров прибягва до българския фолклор и обобщава критиката на Цуколас с обобщава критиката си към Цукова с поговорката «Кучето иска лая, кирвана да си върви». Именно с подобни епизодични фрагменти се унагледява използвания от Геров модел на едновременно утвърждаване на българското и нихилизирането на гръцкото. Идеята за общата славянска идентичност като ясна контратеза на гръцката идеология «Мегали идея» последователно разгърната в поредицата от полемични статии на Геров в постоянната колонка български на страницата на Цариградски вестник. А също и преповторена в непосредствено издадената отделна брошура «Няколко мисли за български език и за образованието от българите», написано по повод укорителния член в българите, напечатани в 108, 109, 110 и 111 прояве на дневни Босфорски телеграф, вземано от Цариградски вестник. И всъщност в един мой предишен доклад се бях спрял подробно върху споменатите грешни прояве, които са не 110 и нататък, 400. И по този начин се доказва, че сблъсъка между двамата просветители се в един и същи контекст, едно и също време, а не се разминава в годините. Като това наблюдение и Андреас Либератус, първо на гръцки, сега и на български, го има в бележка под линия. Но там повече с фактологическа, малко по пътя да открие въпросните статии. В противовес на гръцката асимилаторска политика, особено застъпена в Пловдив, с преобладаващо присъствие на гръцка и гърчеща се българска интелигенция,
е откриването на вече споменатото епархийско българско училище през лято на 1950 година от Стоян Чалъков. Избрания за главен учител Найден Геров на следващата година, чрез епидетичното си слово, става началото на училищното честване на славянските първоучители, които стават и патрон на учебното заведение. Именно този празник и публичното изявяване на българските ученици на годишния изпит по различни учебни дисциплини изостря вниманието на гръцките идеолози. Ролята на Цукала се предопределяща в противодействието на българските усилия за подриването на гръцкия авторитет в Пловдивската епархия. Разбира се, този процес не протича едностранчиво, а успоредно с възприемането на положителните последици от посредничеството на новогръцкото просвещение. Найден Геров, като един от представителите на българските просветители, осъзнава несъмнения позитивистичен ефект от изучаването на гръцки език, сам владежко и литература като средство за общуване с европейската и световна литература, история и култура. Гръцкият посреден рецептивен код бива едновременно утвърждаван и подриван. За отрицателното му визия спомага политическите наслагвания от църковната борба и засилващото влияние на руската рецепция, като още един доминиращ рецептивен код през българското възраждане. Преподавателският метод на Найден Геров е формиран спрямо една национална и секуляризирана визия, в която акцента пада върху изучаването на български език, но и на различни светски дисциплини, като всеобща история, география, математика, физика, риторика. Този метод се противопоставя на убежденията на гръцкия идеолог. Перифразирайки в превод от гръцки статията на Мария Литина, Геровия подход към пловдивските ученици противоречи на схващането, развито от Цукала при учението в Юнийската си академия, за който подход, нали, приоритет е гръцки език, граматика, етимология, синтаксис, пред останалите учебни светски дисциплини. Преподаването на Цукала с гръцките училища в Сливен и Пловдив още повече създава предпоставка за създалата се конфликтна ситуация между българите и цариградската патриаршия. Историографският интерес на Антоанета Кирилова върху българското национално движение е насочен върху документалното наследство на Геров. Опирайки се върху прочита на Раймон де Трес за реципрочните идеологически представи за лукави гърци и надменни българи, изследователката систематизира единия мемуарен разказ за политическия ответ на гръцкия елит. И тук я цитирам. Авторите, съвременици, очевидци изрично казват, че последователните събития са резултат, последвалите, от съзнателен сценарий за унищожаване на училището, прогонване на учителя и дискредитиране на българската идея в Пловдив. Тези замисли се преследвали с клевети и интриги, с доноси пред духовните и граждански власти, с неверни манипулативни дописки в гръцката преса. Край цитата. Именно споменът на Геровия ученик и колега Йоакин Фруев е идеологически обоснован и реконструира събитието спрямо националните задачи. И тук цитирам. С това усилие злобата и враждата на запалените гръкомани против българите. Цукала, пришелец от юническите острови, под защита и насока на пловдивския митрополит Панайот и Нахлисан, повдига гоненията против училището, против учителите и подражателите му с клеветнически дописки в гръцките вестници. Мъчеше ги да ги представи за панславистическо учреждение, та да го компрометира и нарочи пред правителството. Край цитата. Полемичните текстове на Геров и Цукала попадат в една тенденциозно-пиоративна риторика, съвсем малко още съкрета, на подриването, клеветничеството, оспорването в нападателно-агресивен тон. На 25 юли 51-а, в брой 398 на Цариградски излиза първата от проектите антибългарски статии на гръцкия просветител в Цариградския вестник Босфорски телеграф. И вестника определен като орган на гръцизма, като главен редактор е турския дипломат Константин Адосидис Паша. Статията на Цукала с първите изпити на българското училище в Филипополис и специална кореспонденция идеологически натоварена с отрицателно и бдително отношение към наскоро проведя се училищен празник и публичното отстояване на Геров и възпитаниците на българската идея. Година по-късно в Цариградски вестник излиза два последователни броя, полемичната защита като отговор на реакцията на Цукала, като осмислят историческото наследство на гръко-римската античност. И тук този публицистичен материал е назован
тракийски пустинни към обществото, подписана от тракийски пустинни, убител на нашата родопска гора. Мани Стоянов го идентифицира, че е найден герой. И тук вече съм дала, че освен на... че всъщност за първи път е назован Цуколас като лице, от също което е критикуван, за разлика от не малкото статии, в които, както и на Геров, така и на Петко Славейков, всъщност той е завуалирано споменат към високоучения гръцки филолог в Филипоград. И нали, съответно възрожденският читател трябва сам да се досети за адресата на критиките. Тук ще съкратя. Само секунда, за да все пак... В пресъздаденото гръцко усмиване на български език припознава благословието като обратна визия на изящното свол и възхвалата. Гърците и етнизираните българи са включени в националната парадигма на негативните фигури, на други, на своя като друг, по типологизацията на Арето. Обобщеният отрицателен образ, тук цитирам Геров, на знаменитата тая шайка на нашите едноверни и единородни тръбогръци, които злоупотребяваха и засрамваха българите, е пряк отговор не само към по-малко околени образ на гръцките редактори, на българската общност, които пък са назовани разгневени българи и няма да продължавам цитата. Дописаният тракийски пустинник предизвиква босфорски телеграф и Цуколас, изисквайки продължаване на дебата и недоумявайки неговото привидно потушаване. Във втората част на публицистичния тез, възрожденски оратор привиква към своята защита или още към своеобразното си порицаваща критика, хъпливия сатиричен език на океана. С това ще завърша. Античния философ е идеологически въвлечен, сблъсъка между двамата възрожденци, като е привлечен да заеме антигръцка позиция. Той служи като образец, за да усмее и разобличи противника, а думите му са побългарени и дописани от тракийския пустинник. Цитирам, защото кой е толкова снезловиви, защото като го ругаят за истината, да търпи и да мълчи. Които не усе отговарят, с мълчанието потвърдяват поругаване, защото и ние спред океан да речем. Да мълчи някой да търпи, когато го ругаят, не иди от умереност, а от немъжество и простота. И заключение, настоящия доклад се опита да представи само начални отделни аспекти, политическата схватка между Найден Геров и Гюст Цуколас, които ще бъдат разгърнати последователен през призмата и проследени на възрожденските българо-гръцки препирни в отстояване и конструиране на своята идеологема, най-често разпозната в противоречието, отвърлянето и понякога непредвиденото сближаване с чужди идеологически хора. Благодаря ви. Сега по ред на в програмата и по ред на Юлия Николова, която виждате отсъства, помолила ме да предам нейните поздрави към всички, най-сърдечни пожелания за участниците в колегиума и ще си позволя, тъй като много от нас имат статии в сборника, който е посветен на годишнината на Юлия Николова, да кажа, че Елена Гетова е изпратила писмо за това, че сборника влиза в печатница. До дни, може би до края на седмицата, ще бъде дадена ISBN-а на този сборник. Тя ще изпрати файла с страниците, за да може да бъдат съответно отчетени статиите. Ще има и регистрация в НАЦИП сборника. Това е информацията покрай него и покрай Юлия Николова. Давам думата на Мариета, която пропусна сутрешното заседание и след това ще продължим както по ред програмата. Уважаеми колеги, аз ще обърна вниманието ви върху един текст. Наблюдение непозната драма на Иван Бейчев. В наименованието драма на абсурда, това определение го
използвам в цялата му сложност, защото пиесата не може да бъде отнесена и като към това естетическо и хореологическо течение в театъра на абсурда. Но в нея се наблюдават елементи, дори цели картини, които се доближават по своето звучение до така наречената антидрама или театър на абсурда в определението на един от големите следователи, познавачи на театъра на абсурда или на антидрамата Мартин Ескин. Текста се казва «Денят след най-кратката нощ» с подзаглавие за връщане на куклата. Излиза, т.е. написане през 1998 година, това тази година фигурира на ръкописа. Този ръкопис дойде при мен от професор Божидар Кунчев, който е изследовател върху поезията, бих казала, може би участие в драматургията на Иван Пейчев. Тази пиеса, Деня след най-кратката нощ, е трета пиеса на Иван Пейчев, след популярните известни негови творби, Всяка есенна вечер, която е писана 1955 година, а по-късно започва да става публичен факт, поставена, излиза 60-та година, поставена на сцена 61-та година и Ковачи на мълни, една друга, също не толкова популярна, но известна за познавачите пиеса, която е писана 57-та година, излиза 62-та, а и двете заедно излизат в отделна книга 63-та година. Тези две пиеси го утвърждават като представител на лирическата формация в българската драматургия през края на 50-те, началото на 60-те години. Третата му пиеса, на пръв поглед, сякаш продължава неговите търсения и експерименти в тази посока, но и същевременно ги радикализира и видоизменя в една чувствително в друга посока. Пиесата остава в архива на писателя до 2003 година, това съвсем така скоро се разбра, когато излиза части в театрален алманах Гесто с кратко предговаряне от професор Божидар Кунчев. И до днес обаче като цяло тя си остава непозната за българската сцена и литература. Във връзка с наскоро участвания 90 годишен юбилей на един друг поет от това поколение, поета Иван Теофилов, чрез кръгла маса в негова чест се заговори и за други творби от този период, за три негови пиеси, като Къщата на сенките от 58 година, Как завърши денят от 60-та и Поетът и планината от 63-та, като последната всъщност е позната, може би, и на редица от вас, чрез скандалната постановка на Леон Даниел в Театър на Народната армия, поне като информация. Тя се превръща в пиеса събитие за сезона от 62-63 година, свалена на седмото престъпление след посещение на първия ръководител Тодор Живков и по политически причини, разбира се, потъва в чекмеджето на своя автор и до днес. Споменавам неговите непознати пиеси, именно във връзка с темата на този колегиум, неизвестни и познати подминавани български автори от 19 и 20 век, за да обърна внимание на една малко изследвана ниша в българската драматургия от средата на 50-те години до края на средата на 60-те, когато настъпват сериозни сътресения в класицистичната соцпоетика и в естетика на драматургичния жанр, не само с така наречената вълна на драма, вълна, лирическа вълна в драмата, която, разбира се, е водещо явление тогава. Тя е съпътстваща от други експерименти, които отварят пътя на редица новаторски текстове за сцената. Тези пиеси, по обясними причини, разбира се, ясно, че потъват най-вече по идеологически съображения в редакции, в съвети на театри, остават сценични варианти в архива на авторите и днес, измъкнати от чекмеджетата по един или по друг повод, ако са съхранени, изненадват със своята новаторска техника и поетика, свидетелство за значими процеси, които протичат жанра на драматургията. Са измерими в някаква степен дори с процесите в балканските литератури по това време, да дори с някоя западноевропейска, с процеси в западноевропейската драма. В това много важно десетилетие, заключени между унгарските събития от 56-та и чешката пролет от 68-та. Със своите търсени експерименти, те сякаш несъзнателно отварят пътя на антидрамата, която, разбира се, получава далеч по-изявено присъствие в литературата ни през 70-те, 80-те и най-вече 90-те години на 20 век. Заедно с редица български автори от края на 60-те, Иван Радоев, от края на 50-те, Иван Радоев, Михаил Величков, Константин Павлов, Стефан Гечев, тук бих причитил Иван Теофилов вече като драматург, Йордан Радичков, Маргарит Минков и така редицата е много голяма.
голяма, залага в своите, пиеси похвати на антидрамата, улавени от специалисти на едно или друго равнище, без да бъдат определени, разбира се, като абсурдисти, те прокарват елементите на абсурда в българската драма. Най-виден е прехода в тази територия в пиесите от романтическата вълна, възникнали в края на 50-те. И безспорно един от основоположниците на тази вълна, връщаме се към нашия автор, се смята за един от тях Иван Пейчев. Съществува връзка между трите му пиеси с оглед на прехода от романтично-трагичното към абсурдно-трагичното. Още трагическата линия, позната от поезията му, най-пълно се развива в драматургията му. Последната му пиеса Деня след най-кратката нощ, тази трагика от екзистенциална ще се превърне в абсурдиста. А години по-късно в едно свое интервю, което ще сподели. Жалко, че престанах да пиша. Аз чувствам, че имам сили да напиша още 2-3 пиеси. Мисля за едно словно заглавие на следваща пиеса. Събота фада. Край на цитата. Дори алегоричното заглавие на замислената, но не реализирана пиеса сигнализира за екзистенциалната проблематика, която интересува автора, най-вероятно за ада на ежедневието, който търси своя нов драматургичен език. Тя продължава основните търсения на Иван Пейчев, изследване на разочарованието, самотата, тъгата и страха, характерни за драматургията му. Акцентира върху абсурда на човешкото съществуване скрит самото ежедневие на героите му. Работи със значим литературен и културен интертекст. Отклонението от нормалното, разрушаването на връзките с околния свят, иронизирането и пародирането на стандартните човешки взаимоотношения и щампи, интересът към баналното в човешкото битие поражда трагичността и поетическата визия на абсурда в деня след най-кратката нощ. Не случайно това заглавие се уплътнява, доуточнява от второ подзаглавие – завръщане на куклата, което насочва към образа на механичното тяло, на марионетката, предпочитан герой още в модерната българска драма от края на 20-те и 30-те и драматургия от края на 20-те и 30-те години. Пиесата е камерна и третира на пръв поглед една съвсем конфиденциална тема за антифашистската борба и нелегалната съпротива, познати на първите две пиеси на поета «Всяка есен на вечер» и «Ковачи на мълни». Пейчев обаче продължава в своята тема и уплътнява въпроса за разочарованията, болките и самотата сред бившите представители на нелегалното движение от една страна и на военните среди в царска България. И едните и другите от двете страни на идеологията са разочаровани от живота в социалистическия делник. Светът, за който са рискували в живота си, се оказва далеч по-прозличен и различен от мечтите им – партизанската землянка или за Велико царство. Полека-лека ние всички се превърнахме в посетители на собствената си самотност, ще каже един от героите във втората му пиеса «Моряка». Отстранението на аз от себе си, себенаблюдението, иронията и самоиронията и дори самосъжалението се превръщат в чести състояния на Пейчевите герои. Осветени от прожектора на миналото, те разиграват събитията от една драматична нощ, оставила трайни верзи в съдбата им. Принципа на ретроспекцията, кинематографичното привключване на времената, минало и настояще в съдбата на героите, е основна линия в разгръщането на сюжета. А сега за малко да се пренесем в самата атмосфера на пиесата, чрез сходната ремарка, с която се открива действието. Нощта, първа картина. Дансингът е осветен в границите на един триъгълник. Неговия връх пронизва картонената ръковина, в която Валерия изпълнява на пианото някакъв безкрайно меланхоличен блуз. Недалеч от ръковината, тесен кръг светлина улеснява консуматорската деятелност на Сашо. Дървото над неговата маса е съвършено черно. В един парк се развива действието. Така, секунда. В тези ремарки се кодират всички важни символи като чели, които ще се разгърнат в пиесата. Снопът светлина, който на принципа на кинематографика ще осветява лица, вещи и факти от живота на персонажите. Триъгълникът, в пиесата ще става въпрос за няколко любовни триъгълници. Картонената ръковина, изкуствен мизанцен на един неистински живот, знак за опаковане на миналото. Меланхолията, като израз на депресията в живота на голяма част от героите. Знаковата символика на черния цвят, знаковия код, въобще на черния цвят и безнадежността е водещ в пиесата, които преобладават. Ако преразкажем накратко сюжета,
Събитията протичат в един бар, в някакъв провинциален град, се срещат двама приятели от миналото, Сашо и инженер Михаил Манев, които са участвали в съпротивата като ремсисти. За единия информацията е ясна, за другия така има една енигматичност, но това се разбира от подтекста. Инженерът е станал ръководител на строителна бригада, ухажва приятелката на Сашо Валерия и след любовна нощ с нея се оказва в нейния дом. Свят на миналото. Един абсурдистки свят, в който границата между реалното и сюрреалното се размива, в който травмите и изборите от миналото изпълват настоящето му, за да го доведат до самоубийство. В добре структурираната пьеса от 5 картини се появяват редица елементи на експерименталната пьеса или на антидрамата. Но по-натам ще проследя метаморфозата с персонажите, довела ги по един или по друг начин до безверието и самотата, до механизираното и автоматизирано съществуване. Но преди това искам да отбележа, че всеизвестно е, че синтетизмът е една от водещата характеристики на авангардното изкуство. И в този смисъл последната пиеса на Иван Пейчев, както и предишните, имат специфична колажна структура, макар и подчинена на ясно очертан сюжет. Последната му пиеса, границите на този сюжет и самото сюжетиране силно се размиват. Постоянните реминисценции, струпването на фрагменти от миналото, които имат за цел да изяснят ключови въпроси от всекидневието на героите, създава усещането за особена игра с времето и пространството. Пиесата е подчертано театрална, както и предишните му. Той използва тогава широко популярния принцип на театър в театъра. Ремарките имат изключително важна смислогенерираща функция. Те са плуващи поетически фрагменти, интермедии, които отделят времената, вдигат или спускат завесата към миналото или настоящото, което нахлува всекидневието на героите и поставя изпитание тяхната идентичност, сваля маските им в настоящото, разкрива марионетичния принцип на тяхното съществуване. В основата на пиесата стои зародения любовен триъгълник между Сашо, Валерия и инженер Михаил Манев от една страна и останали в миналото любовен триъгълник между други герой Ангел Мария и инженер Манев. Мотива за двойника и двойничеството има своите проекции в драмата. Не само в отвояването на любовния триъгълник, в мотива за механичното тяло, мотива за куклата Валерия и реалната Валерия, за механичното съществуване в картонената кутия на детството, за хората, манекени и чучела. За странните взаимоотношения на персонажите в любовните триъгълници отвеждат към романтизма, към изчерпаните човешки връзки, към екзистенциалната проблематика за смисъл на живота, към която Пейчев е особено пристрастен не само в поезията, но и в драмите си. Валерия и Сашо, героите, които видяхме в началото на тази картина, са затворени в свой свят, в света на иронията и самоиронията, на странното удоволствие от инизяването и издевателството над себе си и над другите, от романтичното им съзнание за тяхната свобода и независимост прямо от околния свят. Появата на инженер Манев внася в и неговото настойчиво ухажване на Валерия, създава напрежение и отваря вратата на миналото, живота на тримата герои. Тази среща се оказва фатална, защото повежда персонажите в лабиринта на една абсурдистка пиеса, в която водеща става темата за несвободата, с нейните философски или етични измерения, за безизходността, за спрялото време, за разрухата и крушението на идеалите, за самотата и на празното очакване, част от тематичния реквизит на антидрамата. Нощната среща в черния бар, както ви казах, символиката на черното въобще в цялата пиеса е изключително активна, след дима на цигарите, коняка, размива границите между реалност и фантазия, както в пиеса на абсурда. Диалога на персонажите е пълен с намеци, паузи, амбивалентност, философски ребуси, неребуси, недомлъвки, загадки. Например, Манев казва на току-що представената му госпожица Валерия. Валерия, ние не знаем почти нищо един за друг, но това не може да бъде причина за недоверие. Помислете си колко малко знаем за всичко, което ни заобикали. Но ако ние бяхме принудени да търсим непрекъснато доказателство, нашето съществуване щеше да стане непоносимо. Бихте ли могли да намерите доказателства за достоверността на тази нощ? В търсене на достоверност за случващото се, самият герой се налага да се срещне със своето аз от миналото, да си припомни епизоди,
от нелегалната борба, акция на комунистите за убийството на царския офицер майор Крумов, комендант на града, в който убит и неговия приятел Бай Марин, баща на Мария, неговата приятелка в настоящето, момичето с ватенката, да си припомни събития непосредствено след 9 септември, в които арестува същия този офицер Крумов и го отвежда за разстрел пред очите на изумената му дъщеря Валерия, в която се влюбва, като парадокс на настоящето, еднакво дистанциран и безразличен и към двете идеологии, и към своите, и към чуждите, героят е истинско олицетворение на нихилиста, на антигероя, непознат за нормативистичната естетика на соцреализма. Елементите на антидрамата се появяват на различни нива в структурирането на текста, в особената фонетика на места. Странните звуци на скрипец, късането на въженце за обесване на манекен, в пиесата има едно постоянно обесване на манекен, звуците от неговото строполване. В пиесата има една интересна фигура на стареца, броенето на стареца в стила на детските броилки. Може да се открие нарушаване на пунктуационни и дискурсивни правила в текста. Героите разсъждават върху значенията на думите, търсят смисъла и неговото пораждане, връщат се в детството, за да разберат колко невъзможно е спасението им в настоящето. Езикът в стила на антидрамата използва различни афоризми, сентенции, поучения и поговорки, с цел да подчертае клишето, да извлече поуката, да откори изтърканото и баналното. Как водещи елементи в пиесата всъщност са диалозите, които се превръщат в монолози, и самите герои. Героите на пръв план приличат на романтически индивидуалисти, свръхазови. В пиесата на Пейчев се появява идеята, многократно отбелязах, за овеществяването на човека, превръщането в марионетка, което ги прави необвързани с обстоятелствата. Например, героите на Пейчев са изключително близки до тези на Метерлинг. Метерлинг, по признание на автора, е любим негов автор, от който казва, че се е влиял. В театъра на Метерлинг водещо е мълчанието, бездействието на персонажите, героите са маски, символи на крайното обезличаване на човешкото. Много от това обезличаване наблюдаваме и в пиесите на Иван Пейчев. Метерлинг, да, пък приключвам. Две думи. Да, Метерлинг, само две. Няколко още наблюдения за финал. Метерлинковия интертец изпълва действието, но на мястото на невидимите сили, които въздействат върху персонажите на белгийския драматург, при Пейчев се появява политическите обстоятелства от миналото. Там е скрита тайната, превърнала семейството на Валерия в марионетки, в настоящето същества сенки, в лица без души и сърца. Много е интересна е предметната символика, интересна е това разумагиосване и дематериализиране на героите. Интересен е дума на призраците. От втората картина на там се попада в наистина едно макабристично място на тъмнина и сенки. Появяват се майката и дядото на Валерия. Дядото е стареца, генерал от царската армия. Майката жена на майор от царското време, и двамата са полудели, и буквално дори героят, който попада там, Михаил Манев, ги вижда като част от един пан-оптикум и възкликва ужасен при срещата си с тях. Да отидем при хора, пан-оптикум, възкликва той, и избягва от този омагьосан дом, пълен със сенки и ужаси. А домът се оказва дом на неговите грехове. В миналото, но и в настоящето има много и препратки към Ипсеновата драматургия. Така, завършвам с тази тема въобще за марионетъчното съществуване на човека, постига своята кулминация в различното разгръщане на мотивите за двойничеството. И се появява буквално и образа на куклата, на механичната играчка, която прави така една семантична връзка между двата любовни триъгълника. Чувството на безизходица и обреченост се наслагва от затворените пространства, къщата на Валерия за дъни на улица Безизход, стаята на генерала, нейния дядо,
Старица не влиза дневна светлина, не се пали лампа, тя е тъмна като подземие, а масонката е един изключително важен образ, която постоянно се търси, т.е. лампата, за да освети зловещия ритуал на едно безумство. Ежедневното песене на един манекен от нейния дядо е пълно отрицание на Ладиновата лампа. Въобще разпадите на човешкото в тази пиеса задвижват семантичния ред на механичното съществуване на героите. И последна реплика, всеки от тях казва: Сашо, аз не съм човек, Валерия, аз не съществувам, Старицата, аз съм само старец, старица без значение, дали е истински или не, полудялата майка, която и до сега, и в настоящето приема куклата Валерия за по-истинската своя дъщеря. Характерните за Пейчев словесни игри, самоанализи, риторично похвати, да се обясни случващото тук, са много по-малко ефективни, защото на всичко доминира мълчанието, пустотата, безмълвния език на марионетката. Благодаря ви. Благодаря на Мария Кобилина. За мен би било много интересно и да се запознае с драмата и нейния анализ също е любопитен. Съжалявам, че сме притиснати винаги от времето в тези си доклади. Давам думата на Магдалена Димитрова и Елена Узунова. Заповядайте, Елена. Цяла статия на отец Пантелеймон Хилендерски,
която е отпечатана през 2007 година. И в нея той е събрал всичко, което му е било известно до тогава и което е смятал, че се отнася именно до този монах. Възможността да работим с повече документи ни накара да минем отново по пътя на отец Павел Стефанов и да предложим някои уточнения. Но днешният ни текст е посветен именно на този български изследовател. Още от начало бихме искали да подчертаем, че хилендарският монах е човек по-скоро на действието, макар че за него знаем най-вече по написаното от него. Редакцията на История славянобългарска и бележките, които е оставил по различни други книги, го представят като един образован човек за времето си, който дава пари, за да си купи книги. Още Илия Тодоров установява, че той може следващия слайд, че той е сравнявал своя антиграф на История славянобългарска с руския превод на аналите на Цезар Барони и се знае, че той е притежавал тази книга. Илия Тодоров е установил също, че източник на отец Пантелеймоновия препис е втория поп Стойков препис на История славянобългарска, извинете, направен през 1781 година в Котел и определен от професор Надежда Дрякова като Софрония в учебников вариант. Дали точно ръкописът от 1781 година, който днес се пази в Букурещ, е антиграфът на отец Пантелеймон, все още за мен не е сигурно, но е ясно, че той е държал в ръцете си Софрония в учебников вариант. Проследихме в ръкопис 294 местата, на които отец Пантелеймон е отбелязал страницата в руското издание на Цезар Барони, като сравнихме и с втория поп Стойков препис. Вижда се, че отец Пантелеймон е сравнявал с книгата на Цезар Барони цифри, внасял е години на описаните събития, коригирал е, например, в неговия антиграф е било 3000 войска, а от Цезар Барони е било 300 000, и той това е коригирал. Но допустим другите промени, които той прави в сравнение с втория котленски препис. Първо добавя доста повече църковни клишета от типа по усмотрение Божие, кръщението винаги е свето, лето е винаги Господне. Понякога е добавил цели изречения, които засилват значението на текста. Най-вече, когато става дума за благочестието, за оттеглянето на Божията благодат от нечестивите. Според нас, отец Пантелеймон не е използвал друг източник за тези свои добавки. Подобни идеи, внушения присъстват в оригинала му, но той ги повторя на повече от едно място и по този начин именно засилва внушението на текста, което е типично за един добър християнски проповедник. Освен това, той системно повтаря титлите на владетелите, винаги пред името им, дори да го няма в оригинала му, което за мен е свидетелство за по-висока култура, по-често повтаря определението български, когато е приложимо. Той не преписва някои фрази от изречения от подложката си. Може би в някои случаи това са обикновено технически грешки от типа содиумен омен, но в други можем да подозираме избор. Например, той пропуска технически детайли при описанията на средновековните сражения. И трето, отец Пантелеймон перифразира, може и следващото да покажеш като разлики, отец Пантелеймон перифразира според своята идея за ясен, разбираем, но същевременно тържествен стил, какъвто приляга на една история на българския род, разказана и като поучение. Той пише като проповедник, а че е бил добър проповедник, има и запазено свидетелство от съвременниците му. Когато преписва и съставя граматика, един етрополец през второто или третото десетилетие на 19 век, сред примерите за лични имена включва следното – Пантелеймон, архимандрит хилендарски и зарядни свещено проповедник български. Но да погледнем не към книжевното му дело, а към делата му. Първото, което бихме искали да отбележим, че редица противоречия в научната дискусия днес биха се разрешили, ако изходим от гледната точка, че в хилендарския манастир през 20-те и 30-те години на 19 век е имало двама монаси с името Пантелеймон. Един по-възрастен, проигуменът, който е направил препис на История славянобългарска през 1809 година и който по-късно
Става архимандрит и наставник на бъдещия Иларион на Кариополски и един по-млад Панталимон, приятел пък на Иларион. Но този по-млад умира доста млад. Да видим какви са доказателствата, какви са по-скоро източниците. Изказани са различни предположения откъде е проигуменът Панталимон. Следващото му. Според Иван Радев, светла му памет, той е от Самоков, а според Надежда Драгова той е от Свищов. Според нас прав е отец Павел Стефанов, който казва, че е родом от Стара Загора. От Самоков, според нас, е другия Панталимон, по-младият, за когото ще стане дума след малко. Отец Павел Стефанов е открил една дълга бележка, оставена от отец Панталимон, повторена два пъти на долните полета на един московски печатен от Туих от 1797 година. Виждате една малка част, виждате подписа. Той днес се пази в село Малък извор до Гложинския манастир. В нея финландерския монах казва, че от Иски Захара. Има възможност да види и снимам бележката. Вие виждате една от тези снимки. И според нас това наистина е подписа на отец Панталимон Хилендарски. През 1825 година той се е подписал вече като хилендарски архимандрит и съобщава, че Иван Колев от Брезник дарява този октоик на храма на Свети Иван Рилски в манастира Казинец край Враца. А свидетели са Димитрак и Хаджи Теодорович, вероятно Хаджи Тошев и Йованчо Хаджи Теодорович. Несъмнено е, че през 1825 и 1826 година монахът е бил във Враца и Видин и са се знаели добре с Димитрак и Хаджи Тошев и неговото семейство. Запазени са и други документи от този период, които свидетелстват именно за това. Тук ще ги споменем, защото те са и свидетелство за делата и контактите на отец Панталимон. Две писма от 1826 година, писани, изпратени от Вълко Теодоро Хаджилово от Леден до Димитрак и Хаджи Тошев в Враца, тип бизнес кореспонденция, той поздравява и попа Панталимона. Очевидно, тримата са се познавали добре, а Панталимон е бил в Враца. Писмата бяха открити от Елена Озунова в Българския исторически архив на Националната библиотека и надявам се скоро ще бъдат публикувани. Освен това, в Централния държавен архив се пази писмо от самия отец Панталимон, изпратено на 26 август 26-та година от Видин до Димитраки в Враца. От това писмо личи, че монахът се е занимавал успешно с тежки финансови и търговски дела. Той е бил добри и вероятно плодотворни взаимоотношения не само с заможни български търговци, но и с османската управа. Писмото си праща поздрави от Бей Мехмед, вероятно от Видин, док цитирам нашия Бей, вероятно във Враца. И трето, в едно писмо от 29 ноември 31 година, цитирано от отец Павел Стефанов по публикувания архив на Хаджи Тошеви, хилендарският проигуман евстати и свещеник Натанаил благодарят на пена Хаджи Тошева Ценова и Хаджи Йованчо Хаджи Тошев Ценов, вероятно същия човек, споменат бележката в Октоиха, за дарението, което са направили на хилендарския манастир Лозе, за което манастирската управа е информирана от архимандрит Панталимон, който се върнал в манастира с поклонници. И четвъртата ни податка е списъкът на спомоществователите на аритметиката на Христак и Павлович от 1833 година. В него, като спомоществовател е споменат преподобнейши господин архимандрит Панталимон Хиландарец, който е платил за 5 екземпляра. Понякът явно цени книгите, а в ползата от аритметиката вероятно се убедил сам като таксидиот, който се е занимавал с финансови дела. За тези му занимания знаем освен от споменатото писмо от Видин, а също така от едно друго негово писмо, пратено до манастира от Руса през 1808 година, което той съобщава, че търси да купи място за метох на манастира. Документи пък от Копривщица от 1817-1819 година показват, че той е ръководил възстановяването на църквата Успение Богородично и е бил отговорен за финансиите, а самия той е бил и сред дарителите. Поменниците, пазени в Хилендарския манастир, пък свидетелстват, че през 1817 година
Той осигурил дарение и е пратил или довел поклонници от манастира от Коприщица. Но да се върнем на темата за родното място на отец Пантелеймон. Именно появата на името Пантелеймон сред спомоществователите на книги е причина академик Иван Редев да смята, че той е самоковлия родом. В чест му, в писменик общо полезен на Христети Павлович от Белград 35-та година е включен господин Пантелеймон Самоковец. Ние сме благодарни на доцент Надка Капрагова, която открия още две споменавания сред спомоществователите на Пантелеймон. Виждате ги на слайда. За разлика от Иван Радев, отец Павел Стефанов смяташе, че определението Самоковец показва, че отец Пантелеймон, който е преписал история славянобългарска, не е от Самоков, но че той е бил в Самоков, защото там има хилендарски метод. Възможно е да е бил в Самоков. Възможно е да е бил и в София през 1819 година, когато споменава, че в една своя бележка в своя дребник, че е имало тежък сняг в Коприщица и София и че той е траял една неделя. Но това са само предположения, които ние не можем да докажем. Ние предлагаме друго обяснение. Иеромонахът от Самоков е бил друг Пантелеймон, не този Пантелеймон, който е преписал история славянобългарска и който е станал архимандрит. Дори този от Самоков не е задължително да е бил хилендарски монах, защото няма такова определение към името му. Но от други източници ние знаем, че е имал хилендарец от Самоков. Според Милан Радивоев, биографа на Иларион Макариополски, млад хилендарски монах на име Пантелеймон е учил заедно с Иларион в училището на Теофилов Каирис на Цикладския остров Андрус в средата на 30-те години на 19-ти век. Надя Данова анализира гръцки документи за българчетата учили при Каирис и също установява, че в тях присъства хилендарец Пантелеймон Емануил Самоковитис. По това време той трябва да е бил 26 годишен. След като българчетата напускат острова и се преместят в Тватина, той умира. Възможно е именно той да е спомоществовател на книгите от 35-та година. Не е ясно всъщност кога точно умира и дали е възможно той да е бил и спомоществовател на книгата на Константин Фотинов. В такъв случай, в пазения в Хилендарския манастир препис от 1827 година, сигнатура 547 на Страсти Христови, т.е. това е препис на една печатна украинска книга, може да не е дело на архимандрит Пантелеймон, както смяташе отец Павел Стефанов и както смяташе и Иван Радев, а на младия Пантелеймон Самоковец. Наистина, преписът е подписан от писач с име Пантелеймон, но няма титла. Но ние знаем, че през 1825 година отец Пантелеймон от Стара Загора вече е архимандрит. Това, разбира се, не може да бъде решаващ аргумент. Решаваща е идентификацията на почерка. Елена Озунова не смята, че това е почеркът на архимандрит Пантелеймон, дори и да допуснем, че той имитира печатното писмо на книгата, дори и да допуснем, че има разлики в почерка му от 1804, 1807 и 1809, от когато имаме негови ръкописи. А Страсти Христови преписът е датиран от 1827 година. Нямаме специмен под почерка на по-младия Пантелеймон и не можем да твърдим със сигурност, че именно той е преписал украинската книга. Няма данни къде е направен преписът. Възможно е да е от трети Пантелеймон, но все пак вероятността да е от Пантелеймон от Самоков съществува. Спорове и противоречие има за отец Пантелеймон Хилендарски и за времето на смъртта му. Според свидетелството на Милан Радивоев, през 1850 година към хилендарския архимандрит Пантелеймон се обръща с писмо Иларион, бъдещия епископ на Кариополски, и го моли за помощ. Отец Пантелеймон отива в Цариград, за да моли за освобождаването на духовното си чадо Иларион и се обръща към патриарха, княз Стефан Богоридий, към руския политик Андрей Муравьов. Има обаче и контрасвидетелство. Т.е. свидетелство, че отец Пантелеймон не е бил жив през 1850 година. Това са данните в запазения дневник на монаха Дамаскин,
публикувани от Иван Гошев. В него той пише: «Възприеме ин отец именем Пантелеймон Архимандрит и пострижеме в иноческа лучина светелно манастира Хиландара. И приучи се ему смерт, да отидох да живея у светелно манастира Каруковского». Според косвени данни, изложени именно пак в същия дневник, Дамаскин се замонешва в Хилендарския манастир около 1831 година, а го напуска около 1835 година. Тоест би трябвало отец Пантелеймон да е починал около тези години, 34-35. Но както видяхме от свидетелството на Милан Радивоев, по това време архимандрит Пантелеймон е бил жив и се грижи за Иларион. Може би причината Дамаскин да напусне манастира е друга, или да не е точна информацията му за времето на описваните от него събития. Подчертаваме, че годината 1835 установяваме по косвени данни чрез изчисляване на възрастта на Дамаскин. Коментираните тук документи представят делата на отец Пантелеймон главно в света, но безспорно той е имал висока авторитет и в своя манастир, защото още от 1808 година като проегумен той се грижи за манастира, а не по-късно от 1819 година е архимандрит, което по това време е важна позиция в манастир с идиоритмична организация. Както от достъпните ни биографични данни, така и от характера на промените, които отец Пантелеймон прави на история славянобългарска, смятаме, че един от изследователските ъгли, от които трябва да се анализира история славянобългарска и нейните редакции и преписи, е разглеждането им като продукт на хора с монашеска култура, мислене и език, които обаче разпространяват този текст сред миряни. Версията на отец Пантелеймон става популярна. Тя е преписана веднага след като той завършва преписа си, преписане от професионален калиграф Попско Чедо Влад Поп Петков Гладичов от Габрово, който занася, който преписва в Русе, той свидетелства, че преписва от ръкописа на отец Пантелеймон, но след това занася преписа си в Габрово, където е подвързан. Влад е млад тогава. 5 години по-късно той се жени повторно и навлиза в бояджийския снам в Търново. От неговия препис е направен друг, или може би други преписи. За сега знаем за Карловецкия препис, дело също на професионален калиграф, както личи по почерка и украсата. И той, този препис се е пазил в Сремски Карловци, днес е в Патриаршеската библиотека в Белград. Вероятно от него преписи правят учениците, заедно със своя учител Поп Зотов в Дряново през 1837 година. И пък вероятно от него 17-годишният учител Драгия в село Бяла Черква, Търновско, също прави препис в годината, в която служенва. И още един препис, неизвестен от Търново, днес се пази в научния архив на БАН, който според текстологични данни най-вероятно също е направен от този препис от Сремски Карловци. Но да се върнем на данните за отец Пантелеймон. Люба Стоянович публикува бележки по старопечатни книги в Хилендарския манастир, подписани от отец Пантелеймон. Тъй като не можем да видим почерка, не можем да сме абсолютно сигурни, че са негови. Вероятно има и други непубликувани документални свидетелства за него в манастира, до които нямаме достъп. От биографията на Иларион Макариополски, например, става ясно, че Милан Радивоев е работил с архивни материали в Хилендарския манастир, които би могло да хвърлят нова светлина върху живота, отговорностите и уменията на отец Пантелеймон. За сега те остават недостъпни за нас, но и онези свидетелства, с които се запознахме, показват монаха не само като майстор на словото и отличен проповедник, но и като деен и успешен организатор на финансови дела, като човек с широки контакти и социални умения, като честен, отговорен и загрижен за духовните си чада монаха. Благодаря ви. Колеги, давам думата на Румяна Дамянова, да ни запознаем с това. Да се запознаем.
идеята за този текст дължа до голяма степен на професор Никола Георгиев. Преди няколко години се преместих да живея в друг квартал и се оказахме съседи с него. Срещахме се в кварталното кафене и в една от тези срещи той ми каза, че същия квартал оказа съвсем близо е живял Иван Хаджов. И разбира се, трябва да видим. Вече къщата е разрушена, но има там, нали, знак, че е живял. В тези разговори се роди идеята да издадем Хаджов като с два преговора, един общ, който, да кажем, аз го напиша общо за Хаджов, а професор Георгиев да направи един подробен анализ на книгата му за Ботев. Правеше ми впечатление, че той беше силно привлечен от книгата на Хаджов за Ботев. Времето не стигна да осъществим това съвместно дело. Този доклад ще е панорамен поглед върху написаното от Хаджов, ще премине през основните периоди на живота му по необходимост на края и творческите му изяви. Иван Хаджов се ражда в Струга през 1885 година и умира в София през 1956. Завършва славянска филология, като последния семестър следва в Загреб през 1907. Става редовен преподавател по български език и литература в Копривщица и Пазарджик, учител в Трета Софийска мъжка гимназия. Работи през целия си живот като учител. Уважаван и създаден авторитет е поканен за изработване на учебни програми и правилници. Член е на Висшия съвет на комисията по правопис и правоговора и пръв председател на Дружеството на филолозите и слависти. Член е и на ръководство на Македонския научен институт. Многократно е канен за рецензент на университетски учебници и сам е автор на учебници по български език и литература за гимназиалния курс, като негови ученици са били в Петър Джиников, Полюшов, Иван Дойчев и други. Има богато книжовно дело, над 400, общо 411 са посочени, публикации в научни и в литературния печат. Като млад учител спечела стипендия по славистика за Виена и Лайпциг, а школуването при изявени европейски учени дава насока на бъдещето му занимание. Може да се каже, че Иван Хаджов среща славата при живе. Софийската педагогическа общност чества неговата 35 годишна преподавателска дейност с думите на добър път, уважаеми учителю, доколкото помня подобен юбилей има Шишманов, малко по-рано преди това. За него неговите занимания пишат Костин Попов, Стефан Караковков, Михаил Димитров, Йордан Пенчев и други. Няколко са посоките, в които той ориентира своите изследвания. Литературната история и фолклора, езикознанието, текстологията, стихознанието, методиката като дисциплина и като практика. Още на 22 години през 1907 той публикува първото си изследване «Мотиви за клетва в нашите народни песни», където проличава ориентацията му към езика на поетичното произведение, като позициите му са силно повлияни от руски език, което е тъгня. Вероятно му е повлиял неговия труд за някои символи славянска народна поезия, защото в своето рано изследване Хаджов обръща внимание на връзката между духовния живот на един народ и неговите народни песни. Той проявява интерес към старата литература и към възрожденските процеси и автори. Сред най-интересните и заслужаващи внимание негови текстове ще откроя статията «Народностното съзнание в нашата най-стара литература», където проследява творбите на старобългарски писатели от 9 до 12 век. По отношение на възраждането той проявява особена ревност и старание, пише за поемата на Едингер «Стоян и Рада», проучват поезията на Чинтулов, като защитава тезата, че Чинтулов несправедливо е изследван, тъй като търси негови обществен актив. А по-скоро трябва да се обърне внимание на усета му за форма и съдържание, както и за правилния тоничен ритъм. Думите на Хаджов са, Чинтулов има твърде много данни, които го правят ценен тъкмо като поет. През 1924 година Любен Каравелов издава студията Любен Каравелов в сръбската политическа сатира, страница из историята на сръбско-българската взаимност. Още преди това той публикува и други статии за, по тези въпроси за Любен Каравелов и сръбската политическа интелигенция. Отбелязва и псевдонима на Каравелов Хаджи Въщац, един много рядко срещан псевдоним и рядко споменаван.
в едно стихотворение на Нова година, което излиза с тричния лист Врагула. Друга ярка политическа сатира е Сън на Яве с мотото, който има уши да слуша, нека слуша. Пишейки обаче за сатирата на Каравелов, Качов е доста строг, коментира жанра на сатирата и смята, че тя е губи своята понятност и актуалност извън събитията. Критичен е към сатирите на Каравелов и смята, че не са отражение на буни непосредно чувство, а на хладна, разсъдъчна природа. Цялостен литературно-исторически труд представя монографията му братя Димитър и Константин Милодинови 1943 година. Това, което прави впечатление, е скрупулезното проследяване на житейски път на братята от Струга, родното място и на самия Хаджев. Той прави с много проверени, прецизно представени факти и публикува малко известни данни около живота и страданията на милодиновци, разглежда живота на Милодинов в два аспекта, като просветител и като български народен будител. Тонът на изследването е сдържан и долови дълбоко изживяване емоции, обаче съдържа предговорът на книгата, в който ясно се разкрива замисъл, цитирам, време да се спомни дела и подвизи на местни герои. И дократно присъства израза. Тази книга е издължаване. Очевидно един преклонен жест към живота и подвига на милодиновци. В същото време, все така внимателно, Хаджов проследява пътя на Костин Милодинов. Принос в книгата е разглеждането на всичките 17 стихотворения на Милодинов, но не само като идеи, образи и въздействия, не само проследяване на мотива за самотата в Камена Москва и тъга по юг. Това, което прави впечатление в този труд е разглеждане на тяхното стилосложение в една отделна глава, унаслоена някои особености на стихотворенията. В този стиховецки анализ на стихотворенията Милодинов постана за сега единствен българската наука, Хаджов набелязва моменти на доближаване с някои творби на Ботев. Специално обръща внимание на движението на ударението в тъга за юг с твърдението. Такава основна линия на движението на ударението по-късно Ботев осъществява в Каджи Димитър. Този принцип на съпоставка продължава и при характеристиката на сборника като български народни песни, като търси връзка между сборника и българските писатели и отбелязва доста интересни близости. Със съдържащите се прецизни наблюдения върху живота и делото на милодиновци, с включването на много и не съвсем познати откази от публицистика, дописки на много писма, отзиви, книгата е литературно-историческо и документално изследване, което ви представлява интерес и днес. Иван Хаджов навлиза и в друга една област, работейки върху поезията на Христо Ботев – текстологията. Ерудиран текстолог, той поставя на съвсем различна основа от изследването до този момент Ботевия поетически език. Става въпрос за 40-те години на 20 век. С тази книга Хаджов поставя началото на текстологическото изследване на Ботевата поезия. Той подготвя два тома стихотворения на Ботева, поправки и преработки, като втората част, втория том набран и коригиран, излиза от печат. Водеща мисъл, изразена още в началото на том първи, е твърдението. Ботевите стихотворения не са плод на импровизация. С 300 страници той осъществява прецизен текстологичен анализ на Ботевите стихотворения, като още в началото разграничава поправките, стиха, особено в пунктуацията, много прецизно следи в пунктуацията, от преработките, на които са подложени само 5 творби според него – «Майци си», «Към брата си», «Елегия», «Делба» и последното стихотворение – «Посветено на Левски». В този анализ той отбелязва много детайли, тъй като проследява абсолютно всички отделни редакции на Ботевите стихотворения, работата му на стиха, както и желанието да се откъсне от опеката на Каравелов. С характер на тези си са някои отделни изследвания на Ботевата поезия, например, развой на една идея в поезията на Ботев, смъртта в Ботевата поезия, една много интересна статия, също езикови взаимоотношения между Ботева и Каравелова, където проследява до някъде властния тон на Каравелов и намесата в Ботевите стихотворения. Иван Хаджов е автор на един солиден труд «Македония по тихо. Документи и свидетелства», обем 580 страници, като обхваща период 1919-1922 година и излиза с псевдоним «Веритас». Изданието е през 1931 година. Издание на Македонски национален комитет. Написва студия в три части «Съществува ли македонска нация?»,
през 1947-1948 година. И тя става основа за една негова сказка в клуба на социал-демократите. По това време арестуване и изпратен в лагер Мина Богданов дол за повече от 8 месеца. Автор е на разработка за така наречения македонски език, тогава с блестящи анализи и съпоставки с сърбо-хърватски и български книжовен език. Брошура, която той предостави на Българската академия на науките, а с писание Македонски преглед твърди, че съдбата на тази брошура е неизвестна. Друг значим негов труд е методика по обучение на български език, за която също се твърди, че е актуална и сега. Иван Хаджов има сериозни и доказани приноси и в лексикологията, и в български синтаксис. Той открива като синтактичен похват при съединяването един специфичен синтактичен похват. За това откритие на Хаджов пише един от най-задълбочените изследователи на синтаксис Йордан Пенчев, като твърди, че присъединяването е самостойна конструкция, която има ясни формални белези, които отличават от обикнатите форми. Пише също във връзка с приноса на Хаджов и Викторова, Калина Викторова, цитирам: само в една статия авторът е обхванал параметрите на цяла една категория, разкъсвал утвърдените синтактични връзки и създал белезите в нов стил. Нещо много значимо според колегите езиковеди е това откритие на Хаджов. Литературен историк, критик, стиховед, текстолог, методист. Иван Хаджов е сред личностите, оставили научно творчество, което подминаваме и вижда се как обричаме на забрава. За припомнене на Иван Хаджов, за мен също за познаване с този автор, защото. Благодаря, колеги, на всички участници.